Каква според вас е успешната стратегия за просперитет на районите, областите, общините, градовете, селата? Как държавата, местната власт, бизнесът могат да провокират промяна? А какво зависи от нас самите? Това ви питаме днес на Фейсбук страницата на предаването. А поводът е голям форум, който събра представители на местната и държавната власт, неправителствени организации и фирми в Стара Загора. Темата беше една: възможностите за развитие на бизнеса в региона, което ще осигури просперитет за всички, за гражданите. Къде се нарежда Стара Загора по икономически потенциал и какъв е ефектът за местните хора? Галена Паскова следи събитието днес и предава на живо сега. Здравей отново, Галя! Здравейте отново, да, наистина така е, Мариана. Изключително важна тема, предполагам важна за всеки район, в който се случва тази среща, защото тя е имала вече издание в друг регион на страната. Пак казвам, предстои в Пловдив. И тук, като примерно една скоба ще направя аз, човек роден в Стара Загора и живеещ в Пловдив, днес бях в колизия. Кой е района, който е с една крачка, с едни гърди по-напред. Всъщност това, с което започнах, пак ще го повторя, за изминалата година. Стара Загора на второ място след София по брутен вътрешен продукт. На какво обаче се дължи това? Нека първо, преди този отговор на въпроса, да разберем защо е важно тези събития да се случват. Биляна Георгиева, организатор на събитието, доктор Румяна Грозева, която е изпълнителен директор на Регионалната агенция за икономическо развитие и всъщност координиращ партньор на цифров иновационен хъб Загоре. Здравейте, дами, благодаря ви. Много интересни така и изводи от днешната ни среща. Биляна, ще си позволят с този въпрос да започна. Какво е най-важното, т.е. какъв е плюса за хората от това, че вие събирате на едно място местна власт, държавна власт, фирми? Какво печелят хората? Всъщност това е най-важното. Основната цел на тези събития са подобряване на общото бизнес състояние на региона, което означава, че подобряваме социално-икономическата обстановка. Това съответно означава по-добър живот за хората, когато те имат работа, когато имат възможност да се развиват. Вие защо избрахте именно регион Стара Загора? Регион Стара Загора е много ключов, тъй като е един от най-активните индустриални центрове, където местната власт са изключително активни, има много иновации и има много бизнес тук. Така че това е едно от нещата. Доктор Грозева, големия отговор на въпроса защо Стара Загора е след София на второ място за изминалата година по брутен вътрешен продукт. На какво се дължи това? И всъщност това е една тема, която е много важна за региона. Благодаря за възможността да обсъдим темата. Здравейте! Нека само да кажа, че Стара Загора от години е след София по брутен вътрешен продукт на глава от населението, доколкото има такава регионална статистика официално в България. Отговорът е енергийния комплекс и всички свързани с него директно или индиректно бизнеси като цяло. И това тук е големия въпрос вече. Тук говорим за преминаване към въглеродна неутралност. Тук говорим за евентуалното, което се говори вече от една година, закриване постепенно на въглищните централи, нещо, което притеснява хората, които са заети в тази област. Всъщност обаче, може би трябва да тръгнем оттам. Това е една от основните икономики в региона, другата производство, хранително-вкусова промишленост. Нали така? Точно така. Аз много съжалявам, че ще разочаровам хората, но аз не искам да говоря за закриване на тези. Как трябва да бъде според вас? Има много региони в света като цяло, не само в Европа, не само в Европейския съюз, където това се случва основно по икономически причини, защото когато говорим за промишленост, когато говорим за енергетика, не трябва да забравяме огромния ефект върху здравето и околната среда, които никой не вижда колко много струва да се възстановят. Но, понеже постоянно се дава Китай, как Китай строят нови централи, а пък ние затваряме, не, Китай строят различно поколение централи, които на практика са въглеродно неутрални през технологиите, които ползват. Нещо, което ние можем да направим тук и този комплекс да продължи да бъде двигателя на регионалната и националната икономика. Безспорно то е важен. Безспорно хората са важни, безспорно ресурсите му са важни. Но нека да говорим за една по-чиста енергия, на която този комплекс може да бъде източник и носител следващите 15, 20, 30 години. Тук е големия въпрос за преквалификацията на хората, но може би това постепенно ще се случва. Нека обаче преди да продължим
продължим с разговора, да чуем представители на община Пловдив, да чуем представители на Агенцията за инвестиции, нещо, което всъщност е много важно, защото те правят тази връзка с потенциалните инвеститори, български, чужди. Ще чуете и инвеститор, който ще строи тук завод за соларни панели. Колко работни места предстои да бъдат отворени и се връщаме тук. За последните 20 години в регион Стара Загора са привлечени около 3,5 милиарда лева инвестиции и съответно са разкрити над 2000 работни места. Тук е важно да отбележим, че в Стара Загора ние през декември 2024 година сертифицирахме индустриална зона Загоре като първата индустриална зона в България, която получи сертификат за приоритетен клас инвестиция. Стара Загора активно работи по привличане на външни инвеститори, както и създаде условия за местни инвеститори, като нашата основна цел е да привлечем високотехнологични компании с добра принадена стойност. Развиваме индустриална зона Загоре, разширяваме я с нова зона към зона Еленино и следващата стъпка, върху която сме се фокусирали, това е придобиване на летище Стара Загора. Откриваме 812 работни места в рамките на 3 години, периода в който ще се осъществи цялата инвестиция, като високия стандарт, който винаги поддържаме на нашите работници и служители, ни дава тази възможност да го направим и в регион Стара Загора, което ще е свързано, разбира се, с плащане на данъци, такси, изграждане на съответно някакви публични помещения, които съответно ще са свързани с дейността както на компанията, така и с обучителни процеси на нашите служители. Както се оказва, навика е втора природа. Чухте, разбира се, представител на община Стара Загора, не на община Пловдив, но какво да се прави? Сега по-важното в случая е нещо друго. Това, което на мен ми стана много интересно, доктор Грозева, по време на представенията. Тук биха могли да работят хора от Ямбол, Хасково, може би попускам още градове. Това означава ли, че тези хора трайно ще дойдат тук и няма ли да се обезлюди? Т.е. там пък да има проблем с недостиг на работници. Едното за сметка на другото ли би могло да бъде? Да, могат, защото мобилността на работната сила е нещо, което е познат феномен навсякъде. Аз обаче питам въпроса, трябва ли да се преместят трайно тези хора, или можем да направим наистина една добра регионална симбиоза и тези хора да си живеят и да си работят на родните места. Тук обаче прекъсваме веднага. Много говорим тогава за инфраструктура, добра инфраструктура, те да се прибират безпрепятствено, без задръствания. Много са въпросите. Влак. Много е лесно. Влак. Да. Влак. В последно време влак е малко рисково начинание. Аз, колкото знам, България инвестира много сериозно в момента в възстановяване на ЖП инфраструктура. Дори сме обсъждали с колеги от Пловдив, тук се надявам да не ме линчуват Стара Загора. Ако имаме добра влакова връзка Стара Загора-Пловдив, е възможно и тази миграция. Но аз мисля, че региона югоизточен, към който Стара Загора все още е, защото от следващия програмен период не знам този път къде ще бъде запратена, образно казано, но дори да бъдем в различни региони, това не означава, че Стара Загора, Бургас не могат да се развият като една балансираща ос на регионалното развитие в България за сметка на София и Пловдив. Разбрах ви, преди да завършим с госпожа Георгиева, моля ви да ви попитам, Пловдив или Стара Загора? От към инвестиции, Стара Загора има много с какво да се похвали. Пловдив, питам ви не случайно, следващото събитие в Пловдив, там има Тракия икономическа зона. Много хора избират да работят там от други населени места. За вас това плюс ли или е минус? Защо или? Защо не заедно? Пловдив има неговите плюсове и минуси, Стара Загора има нейните плюсове и минуси. Ние имаме меморандум с Тракия икономическа зона, има предвид Агенция за регионално развитие. За мен разковничето на развитието е в партньорството, не в конкуренция. Както се казва, събрахме се. Госпожо Георгиева, с вас да завършим. Защо избрахте Пловдив? И двете общини са на, както се казва, ключово, на кръстопът са. Много важни са за транспортните коридори, производителността. Това ли беше една от причините? Аз отговорих, извинявайте, вместо вас. Точно така. Аз в продължение на това, което каза доктор Грозева, бих искала да кажа, че заедно е много по-лесно и много по-устойчиво във времето. Така че Стара Загора, Пловдив, след това Бургас и Варна са места, които са
с огромен потенциал и възможности за развитие. Сещам се нещо, дами, много ви благодаря за това, но сещам се нещо, което пък планинските общини хвърлиха като ръкавица на черноморските, че държавата е дала много милиони за реклама на черноморските общини за сметка на планинските, така че, но няма да ви карам да коментирате и това. Може да коментирам, но вероятно нямаме време. Няма време. Това ще бъде една от следващите ни срещи. Много са темите относно икономическото развитие. Както виждате, всеки район е сам по себе си различен. Кое обаче ги обединява, както казаха и двете мои събеседнички, заедно. Могат ли да бъдат Стара Загора и Пловдив заедно? Аз ги обединих, разбира се, защо да не могат. Да, и предстоят такива срещи и в Пловдив, и в Враца. Ето какво пише